Днес ще поставим едно момиче срещу много момчета, да видим как ще се справи тя и дали ще попадне в неудобна ситуация, следва да разберем. Ако искате да гледате подобни такива видеа, не че не са правени вече в цял свят и така или не, ама що пък ние да го направим по-готино и по-свежо, абонирайте се за канала. Днес ще ви покажа и днешното попълнение. Нори, здрасти, здравей. Как си? Вълнуваш ли се и готова ли си да намериш днес любовта на живота ти? Вълнувам се много, надявам се и аз да я намеря днес. Ще бъдеш ли строга? Ще се опитам, защото все пак... Си добричка по принцип, ама искам да те видя в една такава светлина, дето си малко по... Ще включа Ада в действие. Включи Ада в действие. Оставам те да се забавляваш, аз се телепортирам горе в нашата тайна стаичка, където с няколко инфлуенсъри и мои хора ще реагираме на твоето участие. Е, супер! Останете до края на видеото, за да видите как един от коментиращите ще се включи в борбата за ръката на Елеонор и двамата ще излезнат на среща. Дали Анди ще се справи или Елеонор ще го отреже, продължавайте да гледате до финала. За да не пропуснете следващите епизоди от поредицата, предизвиквам ви да се абонирате за канала с камбанка и новата ни цел са 110 000 абонати. Помогнете ни да я стигнем, като натиснете бутона subscribe. А сега се настанете удобно и се забавлявайте с епизода. Време е Елеонор срещу 12 момчета да започне! Привет! Здрасти! Константин съм аз, приятно ми. Приятно ми, Елеонор. Откъде си, Елеонор? От Варна съм ти. Морски сме, морски сме. И аз съм оттам. От Варна? От Варна, от Варна. Е, много яко! Готова е. Сдушиха се! Знам я за тая малката връжда, обаче... За мен няма значение. Въпреки че в Бургас, между другото, малко хората са малко по-странни. Ама е малко притеснен, виждам как е сега. Да. Ако ти кажа, че си ми фаворита от къщата. Ооо. Бонс точка ли е пред другите? По принцип не. По принцип не, но щом се от Варна, да. Ао, добре, добре. Е, да, да, айде, Варна, да. Казваш ли? Нека съм от Варна. Хвали беше. Да, така, да, ами дали как изтича? Айде, малко си е. Брат, като малко детенце на колена, толкова се зарадва, брат. Здравей. Здравей. Аз съм Елеонор. Аз съм Георги. Оно, Кринге! С какво се занимаваш? Аз съм софтуерен инженер. Има кеш! Има кеш! Напоследък съм се захванал с танго. Тук ще я спечеля, обаче. Не, никакъв шанс. Я танцувам латино, бе. Брат, според мен е един успешен. Танго? И аз танцувам латино танци. Така ли? Просто са моите социални, а твоите са латиноамерикански. Нали така? Да. Да, и аз съм танцувала преди, но като по-малка. Брат, като на интервю за работа е, Не. Айде ти пасилен да му е, бати. Е, виждаме сега. Добре, хайде, да. Заради танците. Ще ти кажа да. Ема тя си каза още като я интервюираше, че е мекушава. Тя е много компромисна. Аз на тези мъже не бих дал да. Да, аз си строг. Мен нищо един мъж на ме се служава. Не, аз говоря. Здравей. Здрасти. Румен, приятно ми е. Елеонор. Благодаря ти много, ти също. Благодаря. С какво се занимаваш? Преподавам танци. Брокер съм. Брокер? Да. А кое ти е повече към фикс идея да се занимаваш танците като завред? Ма искаш си отваряш някакво танцевално студио или? Аз преподавам, да. Ама си е твое или? Мале го ли? Интересува се дали прави пари в момента. Да. Дали е добра партия. Мой си бизнес. Много да. Яко. Да. Ами много ми харесва стила ти. Що не го каза на консумолец, а? Така че ти казвам да. Благодаря ти. Ще се видим тогава да, в рунд. Да. Браво, Брат, кратко и ясно направи му комплимент. Но ясно. Ама видя ли ви, той каже, ще се видим като втория на финала трябваше да... Аз бих казал, да, аз бих казал, айде ще се видим на финала. Здрасти. Здравей, как си? Добре съм. Чудесно. Аз съм Елеонор. Абе, той е с твоя мърч. Краси май е. Да, краси добре, откъде си? От София. Ами ти? От Варна съм аз. От Варна? Абе, пък спечели мъци. Чудесно, много хубав град. Благодаря ти. Нещо да кажеш повече за себе си? Ами, какво да ти кажа? Зодия Водолей съм. Ужас. 25 години не, съм. Не. Аз съм. Какво? Това беше грешка да го казвам. Срещата приключи, не трябваше да го казвам, но... Аз си без това си като си падам по жени. Не, първото не. Мисля, че тя не ме избра, защото няма добър вкус за мъжете.
и съди само по зодия и абстрактни усещания. Аз не съм сигурен дали я харесах достатъчно, но смятам, че можеше да се получи между нас. Вярвам, че можеше, ако не беше с предразсъдъци. Здрасти. Здрасти. Аз съм приятно. Русалка. Боян, приятно. Приятно ми. А на колко си? На 19. Проблем? Ами да, съм почти на 22. Аз нямам проблем с това. Ето, да, яко е да си имаш кака да те отракам. Ама не! Годините може би са малко проблем за мен. И затова по-скоро ще ти кажа. Възрастта, чакай, възрастта. Възрастта, проблем. Чакай, той каза. Да, трябва да кажеш, че си на 23. Ами смятам, че ми каза не, защото съм по-малък от нея, но не очакваш, че ще ми каже не. Все пак те първа щеш да опознаем много стойностен човек. Но тя губи. Тук ли трябва да застана? Няма. Е, верно ли това аутфита, не че избереш да дойдеш на първа среща? Той е тръгнал на... Що е по-пански? Петър се казвам. А, ти директно почваш. Няма тъмън. Петър се казвам. Казваш. Как се казваш ти, Елеонор? Аз съм Елеонор. На колко години си? На 22 почти. Виж ме как да... Да. Еми нещо. Ти притнесен ли си? Не, изобщо. Иначе по-набир играем малко рулетка вътре. Само че вече имаш един червен флаг. Че играем на казино. Не, че дъвчеш дъвка. И вече, че играеш. Много да имаш. Не, замори хазарта се дама, да дъвчеш дъвка, това е. Еми, обидно, обидно. Нелегално. Не. Не благодаря. Не благодаря. Това беше най-агресивното, пасивно-агресивно не, брат. Смятам, че не ме избра, защото дъвча дъвка. И защото съм притеснен май. Дъвка, защото пихме бира и да не мирише на бира. Пихме бира и играхме рулетка и дъвчех дъвка, защото играхме рулетка и пихме бира. Айде! О, не! Това значи, че някой много грозен идва. Не, защо? Не бе, защо? Не! Добър ден. Черния Гошко. Теб не те любих на битките вече. Биме. За това съм влюбен във вас. А, ми Ева къде? Коя Ева? А, ти вече забрави за нея. Е, разбира се, що му те видях. Браво, Блек Гого! Блек Гого е моят фаворит. Черния Гого има... Виж какви палави погледи и фърля обаче. Добре, хайде казвам, че да. Хайде! Тя си... Ама, забелязахте ли как единия мъж небе и другия мъж небе? Съпшли ли видео, което участват също момиче? Привет! Здравей! Любов съм аз. Приятно ми. И на мен. Маркер. Ти? Какво знам? Жена, деца имаш ли? И жена нямам, деца имам. What the fuck? Деца? Е, тук я фарли в шача, бат. Добре. Ще ти кажа да. Мерси. Значи Любо да, Красо не. Да, дали му казвам, да. Е, Красо. Е, браво. Любо много си прилича с първи участник, който автомобил си казах ката. Ти влизаш доста тежко. Е, да. На колко си? На 18. Изгуби ме. Да, не ходи, брат, кажи. Тя на 20. Гледава ли си? Аз как съм на 20. Мегалодон, защото аз имам мегалодон в момчета от трёпка, забелязате. Седи бе, още малко. Стой, накрая. Не, ей, супер, тръгна си. Накрая. 3, 2, 1. Еми, смявам, че ме отрял от проста причина, че не знае какво е така. Може от начало? Еми, смявам, че ме отрял от проста причина, че не знае какво е толкова добро. Това е като цяло. Те си отварам нещо много не разбират някои неща, където се вика. Здравей! Здрасти, Мурат съм аз. Приятно. Елеонор, приятно ми. О, добре! На колко си? На 22. Кавалере, джентълмен. 21. Ставам, нали? Чакай, по? 21 си станал вече. Станах. И нищо, Дев. Ще върши работа, нали? Ще върша работа. Ще върши ли работа? Ти не си от ЛБГ. Ще върша работа. Футболист съм си. Цъкам насам там, да. А, иначе няма да имаш свободно време напрочи за мен, така ли? Не. Не, то и аз обикалям постоянно, ти може ти да не ме виждаш доста често, така че... Неделя, как си? Нямаме. Къде си? Ми, забидава. Добре, понеделник ще го правим. Добре. Ай. Айде, да.
Е, мина, бе! Накрая, кой си бърши? Футболе! Има още един закъснял участник. Още един закъснял участник пристига. Участник. Здрасти. Здрасти. Анди Солънс, приятели. Еленор, приятели. На 19 съм и между другото изгледаш феноменално. О, много ти благодаря. Коя зодия си? Скорпион съм. Добре. Скорпионите принципно, нищо не знам за зодиите, само знам, че съм най-сексуалната зодия. Тъй, че... Добре, да. Благодаря ти. Да. Добре дошли и във втори кръг, където обаче момчетата ще решат дали да останат или да си тръгнат. Нори, имаш ли някакво предположение дали някой от тези хубавци тук ще си тръгне? Е, сигурно ще има някой, който да се направи. Залагаш, че ще има един поне. Да. Вече знам кой е. Е, как се хили маймуната отзад. Добре. Вие, момчета, как сте? Взехте ли решение вече? Мале, поне 5 човека си тръгнат. Така и ги усещам нещата. Да, аз си мисля, че ще остане един. Еми нищо, тръгваш си с него и това е. Добре. Добре, момчета, на 3, 2, 1, ако някой реши да си тръгне, сега е момента. 3, 2, 1. Чувам, трябва някакви хора от другата стая. Да разбирам, че никой не иска да си ходи, така ли? Оставате до последно. Добре, има Мори, честито. Оставаме те тогава за трети кръг. Искам само да те питам, не ти ли беше гадно така да отрежеш момчета? Те бяха толкова свестни, готини. Да, бяха много едното милички. Всъщност само един не беше мил. Него тотално се го отрязах с лека ръка. Но другите ми беше малко жал. Разбирам те напълно. Добре, отиваме към трети кръг. Уловката на трети кръг е, че Нори, която е при нас тук, тук ти е по-добре, Майя. Много е добре. Знам. Тук сме по-красивите. Тук сме по-красивите мъже. Ще има бръмбър в ухото, никой няма да го вижда и ще изнасяме някаква информация, която тя трябва да изпълнява. Ще се справиш ли? Естествено, че се справя. Ама няма да правите гадния неща. Не. Не. Да по-гадно да ти сложим бръмбър в ухото няма. И да ти снасяме информация. Искам сега с този първия да му кажеш постоянно през 30 секунди, като седиш, му кажеш: ама защо ме гледаш в гърдите? Ама не е добре да ме гледаш в гърдите. Сема през цялото време те оглежда и ти постоянно си като попарена, така му се обиждаш. Да, и му кажи, ама за какво ти дадох, да, като ти ме гледаш само в гърдите, аз за тебе ни гърди ли съм сам? Ами точно така се държиш, добре. Вече ще ти допринасяме тук. Даже мога така се прикриваш от една, да. Стига си да в гърдите. Да. Човек съм, молете, не дей. Как предпочиташ да ти казвам? Нори, по принцип. Нори, добре. Да. Ти запомни ли ми името? Елеонор. Да, супер! Ами много го бъркат заради това. Гледай ме в очите, не в гърдите. А нещо... Има ли ми? Не. Много властно си застанала. Властно? Да. Имам чувство, че нещо ми има, понеже така ме оглеждаш и... Не. В смисъл... Много съм разголена ли? Не. Не бих казал. Добре, ще гледам към тавана тогава. Не, просто ме гледай в очите, не в гърдите и няма да има проблем. Банат, този разговор се получава толкова. Ходих на няколко урока по салса. Може да ми покажеш. О, искаш ли да партнираш? Да, естествено. Добре. Давай. Не е така. Питай го, защо ми погледна дупето, като ме завъртя. Ама... Цак. Ти постоянно ме оглеждаш. Защо ти казах да, като ти постоянно ме оглеждаш? Значи... Пък и си малко дървен. Трябва малко да се отпуснеш. Добре. Мисля, че срещата с Нори мина добре. Имаше някои спънки. Усетих как ме тества по едно време. Като цяло приятно впечатление ми направи. Да, бих искал да видя как ще се развият нещата. Търся ли си сериозна връзка? В момента може би не, но някои връзки прерастват през времето. Здрасти пак! Здрасти! Съгражданко! Сега чуваш ли ме? Супер, да! Кое е супер? Ами,
Че си тук. Че съм тук. Да. Радваш се да ме видиш. Да, радвам се да те видя. Супер, и аз теб. Витай го, откъде съм от дънките и нямаш ли мъжки? Откъде си взе дънките? Всичко ми е от Зара. Там от Зара, да. Да. Добре, а имаш ли мой размер или... Дънките ли? Да. А имаш ли машина? Между другото, много мечта се пазаруват от мъжкото в Зара, да ти кажа. А, мъжки са, значи? Мъжки са, да. Приключно, че имаш съмнение за нещо. Имам някакви съмнения просто за теб и заради това просто. Съмнение за какво? Питай го дали по принцип предпочита да носи женски дрехи. Просто дали обичаш да носиш женски дрехи по принцип? Не. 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 Само от Зара. Не си. Само от Зара. Само от Зара. На мен би ли ми изневерил? А добре, на мен би ли ми изневерил? Не. Сигурен си? Да. Защото аз бих ти. Защото аз може би бих. Това е проблем. Е много трудно. Ще го преживееш ли? Да, ще го преживея. А нарочно ли така се филмираш? А, добре, нарочно ли така се филмираш или? Да се филмирам? Да. Защо ти... Защо си мислиш, че се филмирам? Ми, не знам, играеш го така като някаква звезда, нещо. Звезда? Да. Даже напротив. Напротив? Да. В смисъл... Добре, а... Така по-добре. Правил ли си секс на първа вечер? А добре, правил ли си секс на първа среща? Не. А на втора? А краката бръснеш ли си? Не. А правил ли си секс? Броял дните, след които се случва нещото. Mm-hmm. Как ти е фамилията? Приличаш ми на един певец. Добре, а как ти е фамилията? Манасиев. Защото ми приличаш на един певец. Сигурен ли си, че не е Стораро? А, сигурен ли си, че не е Стораро? Не. Айде, аз ще ти пея ти да ми изиграеш един кючек. Искам... Искам да ми изиграеш един кючек, може ли? Добър ли се? Милионерче... Не знам. Милионерче, не се подигравай ти. Давай, давай. Върти, върти. Върти, върти. Още ли? Давай, още, още. Връг ти по-дълбоко. Имаш пари. Ясва ли тениската? Ясва ли тениската? Може ли? Това е риза, няма. Ризата, да, извинявай. Искам да видя дали имаш само две зърна. Просто искам да видя дали имаш само две зърна, това е. Само две са. Само две са, аз не съм сигурна така. Трябва да ги покажеш. Добре, айде, шегувам се. Не, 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 шегувам се за зърната. Шегувам се за зърната, извинявай. Да свалям? Давай. Ау, по средата зърно ли е? Е, не са подготвил, значи. Не съм и тренирал достатъчно. При мен срещата мина малко странно. Не казвам, че не беше добре. Просто... Самия диалог беше малко странен. Но като цяло имам чувство за нея, че е супер готина като човек. Не знам само защо ме накара да се свалям ризата, няма проблем, но да, като цяло общо взето мисля, че ми е добре. Е, не бе, добре, момчето. Според мен държанието ѝ беше малко странно, едно такова леко прикрито. Може би, така мога да се изразя. Ти беше това прикрито. Да, бих излязъл на среща с нея. Бих правил секс с нея, ако евентуално се опознаем малко повече и излизаме на малко повече срещи. Как мога да стане? Директно по тема. Да, не дей. Бъди бавно развиваща се. Чакай, да, бъди бавно развиваща се. Ама не прекалено бавно развиваща се. Примерно, той като ти каже... Много тъпа такава, да. А ти... И за западане така да говоря. И му задавай някакви странни въпроси, как? Исторически. Ние ще те инструктираме. Исторически. Е, нали съм бавно развиваща, какви исторически? Да, нищо, ти няма да знаеш отговор. Слушай сега, правиш, примерно, тръгваш да кажеш нещо... Не, не, не. Съмете леки шо... Ужас, не. Така се едно лагваш. Здравейте отново. Здрасти. Как сме? Добре, аз... искам да ти задам един въпрос. Така. Който е много важен за мен. Разбира се. Защо си рус? Като си Black Gold. Защото съм музикант. И стила ми е близък до Eminem. Музикант? Да. Mm-hmm. Имам много песни. Колко песни имаш? Паднал ми е гласа. Колко песни имаш? Около 10. Паднал ми е гласа, защото вчера имах концерт. И моя така. А колко песни каза, че имаш? 10. 10? Да.
Днес? Да. Да ти запея ли? Искам да ми запееш. Кило доле, кило горе. Тази е твоя? Да. Малко си кринч. Малко си кринч, може би заради това не. Е, нищо. Това е сладко. Игра ли си ртайки с някой вече? Не, още не. Искате ли с мен? Искам да играя с тебе, да. Ще пеем ли? Ще пеем. Коя песня? Пеем? Не знам. Варба Яни. Ай, ти си певеца. Барба Яни. Кринч. Пак си ми малко кринч. Дай малко по-живо. По-бързичко, добре. По-бързо. Хайде, три, две, едно. Барба Яни. Ма не трябва да поскачаме много, нали знаеш? Ще падне пода. Да. Добре. И гърдите ми. И гърдите ми също. Не ги гледай. Не ме гледай в гърдите, бе, човек. Няма да ме гледаш в гърдите, бе, човек. Аз те гледам в очите. Не. Видяхте току-що. Но той това е вид очи. Тия каишки на панталоните за садомазо ли ги използваш? А добре, тия каишки на панталоните за садомазо ли ги използваш или? Еми това са аребате панталоните. Аребате? Е, значи са много яки. Нали? В такъв случай. Поръчайте си от Кунданс. А те са... Извинете. Край, ред флаг. Ред флаг. Извинете. Не. Чакай, чакайте. Извинете. Само ме прекъсват по важни... Кой ти звъни? Кой ти звъни? Ева ли? Не знам. Ева е видях. Чакай да погледна му, дете. Ставай. Чакайте. Не е тя. По работа. Не, аз не мога да го преживея. По работа ми звънат. По работа. Кой е? Пресинка ли? Не. Искам Мегуста, му кажи. Победител къпиш. Искам Мегуста да ми кажа. Да ти кажа Мегуста? Да. Мегуста. А може да ми го изпееш? Не. Искам да ми го изпееш и да ме го изтанцуваш ето тук. Моята Мегуста или реалната Мегуста? Която спецнеш ти? Добре. Твоята. Цялата твоята искам. Слушайте много Мегуста. Да. Аз не знам цялата. Защото това от най-неизвестните ми песни, ама айде. Обичам да пия, обичам теб. Обичам вятъра, обичам теб. Обичам слънцето, обичам. Добре, достатъчно, благодаря. Не, всъщност ми хареса, да още малко. Между другото, даже ми хареса и искам още. Наистина. Ако нямаш нищо против. Кажи му да импровизира една Мегуста и да я посвети на тебе. Знам текста на моята песен. Я импровизирай, така. Направо като няма знаеш, нещо за мен да изпееш. Нещо за тебе, добре. Да. Елеонора, искам Елеонора. Съм... Моля, Елеонора. Елеонор. А? Ти си Бобо, нали? Да. Някакво момиче не спира долу и... Кажа, че ти е гадже Ева, се казва, да следнеш бързо за някакъв скандал. Моля! Забий шамар на Гого. Не, чакай. Махай се от тук. Как не те е срам, бе, човек? Махни се. Не ми говори въобще. Може да измислиме нещо. Ама както те за мен си дошъл с някакви други си идеалки? За мен си дошъл и идва някаква... Сядам си. Не, махай се. Не, в такъв случай се тръгвам, благодаря ти. Викайте момчетата. Браво, не знам, добре ли беше? Да. Yeah. Ама ти не знаеш какво е Мегуста, нали? Мегуста е, харесвам те. Ама да, ама той има песен. Ама той има песен и танц. Да, знам. Поред мен срещата мина уникално, както трябваше да мине. Тя се смееше, дали ме харесала, дали от кринч, дали от каквото и да е. Момичето беше усмихната, така че съм я направил щастлив поне за малко. Аз не се притеснявам да съм кринч, защото дори да правя нещо кринч, това съм си аз, така че... Значи много гадно ми стана, че не знаеш какво ме густа. Тя каза да й го кажа първо, не да й го изтанцувам, така че... И това е много голям ред флаг, но нищо, ще го измислиме, ще се оправиме. Оценяваме Леонор, значи ако знаеше ме густа, можех сега да взимам за жена. Но... Ти нали се имаш вече? Сега обикновено 10. Обикновено 10, не е специално. А ти колко го оценяваш? Аз много говоря. Ми... По-малко. Е, по-малко от 10. 3. Не, той ми вика 2. Добре, как беше Гого? Е, добре беше. Ма това си го познавам от преди тези. Даде му цели 3 точки. Това трябва да се знаете. А, да. Е, ти хората го знаят. Да. Методи. Аз ще не го играеш с следващата среща. Все едно се притеснила на предходната и си се изпотила нещо и само да се обясняш как се изпотила и се пръскаш. Добре, и така ще правя. Ето така, да, нещо си духаш, се извиняваш, нали.
Надявам се, ти понамирисвам. Да, някакво е такова, просто да го решат. Кажи, намирисвам ли, извинявай? Да. Добре, той кой стане, ще ти каже, не, ще кажеш, не, аз супер много миришам, а ти просто си тъп. Да, първото нещо, което го питай, като дойде следващия и седне, първото нещо, което го питай е, абе, ти преди малко не беше ли по-хубав? Ти не беше ли по-хубав преди малко? Бях. Приличаш на насилена катерица. Ти ми приличат на катерица. На какво ти приличам? На катерица. Изтърбуша на катерица. Даже на изтърбуша на катерица. Изтърбуша на катерица. Да. Което навежда на тази мисъл. Ми... Брадата. И космите под мишниците. И космите под мишниците. Как ги видя? Да нямаш рентгенов поглед. Моля? Да нямаш рентгенов поглед. Да. И просто като видях и тук и предполагам. Не знам, да би ми е много топо между другото. Ми, да се, мога да се разкопчаеш, ако искаш. Ако обичаш. Някакво копчета? Не, няма. Ама така понамирисвам ли малко или... Не знам, в момента нямам обоняние по някаква причина. Сигурно COVID. Да. Ама не усещаш ли, че мириша, бе? То не се издържа направо. Добре, ти не усещаш ли наистина, че мириша? То направо аз вам се издържам. Знаеш какво, може ли да потърсиш някъде парфюм нещо? То първо ела да ме потуши. Ама първо ела да ме потушиш, да съм сигурна, че мириша. Добре, хай. Нали? Добре, ще го преживееме на този етап. Не, пак. Добре, дай пак, искам съм сигурна. Добре. Моля да намерим някъде парфюм, моля ти. Или малко вода ми донеси. Не знам. Добре, поне една чаша вода. В смисъл, наистина вече съм пресъхнала, потна съм. Да ти донеса нещо. Да, искам да ми донесеш мързел. Добре. И ако ти се намира автограф на Лили Иванова, че ми е мечта да имам. И ако може да е на Лили Иванова, че ми е мечта да имам. Автограф. И автограф искам. Автограф от? Не фотограф, автограф. Автограф от Лили Иванова. От Лили Иванова. Леле, дали ще я поле? А ти няма да ми вземеш, така ли? Ма тази не е ли използвана, виж? Виж сега, кажи, ти за луда ли ми имаш? Не! Ма ти за луда ли ма имаш? Не, защо? Не се прей наинтересен и го поле из вода. Значи не се прей наинтересен. Посме! Оля ли го, бе? Оля го, бе, брат! И сега, какво нам русалка ли ще станеш, Женчо? И сега русалка ли ще ставаме? Да. Женчо! Аз съм в ролята на... Женчо. Добре. Чай, че не... Аз все още вълня като заклана, а ти... Защо добре, не ми намери... Това ти беше водата. Я си намокри са ръцете с водата и малко се... Освежи. Освежи. Сега ще разбереш защо. Така. Поне малко. Да се превърнеш в русалка сега. Не, за мен не се притесняй. Това за теб се притесних, разбираш ли, исках да те пробвам просто. Ама си много сладка катеричка. Ама... Бе, много си сладка такава катеричка една. Благодаря. Я ела да те погаля, защото обичам да галя катеричките. Да. Не гази се или се тръгваш? Добре, или се гъзиш, или се тръгваш. Ти си избери. Да се нагъза? Да. Ето. Сега го шлъпни. Добре. Извини му се и му кажи, че просто ти е фетиш да ме отредират гризачи. Извинявай. Просто ми е фетиш да удрам до петата на гризачите. Има хора с различни странни фетиши. Ако ми намериш роза, ще ти пустя. Но... Ако ми дадеш роза, мога да ти простя. Откъде да намеря розата? Добре. Има там на манекена. Изводи си откъде. 5 минути. Има там на манекена. Секунда. Давам ти 10 секунди. Ама давам ти 10 секунди. 8. Брой на гласа. 9. 8. 7. 6. 5. Ей! За теб. Благодаря, ма чай изкуствена, то е за мъртво. Кажи, че не е вкусна. На детските. Не е вкусна въобще, между другото, не знам дали си яла роза, я пробвай. Ама искам секси да го направиш, обещай. Искам просто... 3 секунди. 3 секунди? Да, искам обаче секси така.
Не дей ще я скъсаш, бе. По-внимателно. Кога не разбере, бе, Тапак? Чао. Просто лека вечер, Тапак. Лека вечер. Тапак. И на вас също. Благодаря. Го. О, мале! Вау, Нори! И виж, още се дина мърда. Не! Бе, чудесно представяне, браво! Това беше много добро, браво. Наистина ли? Да. Пред мен срещата ми е доста неадекватно. Не очаквах, че в последния момент на човек мога нещо да му се случи. Но уви, определено, ако ми предложат втора среща с Елеонора Гранде, няма да приема. Не съм човек, който... Няма да приема втора среща с Елеонора, защото някакси не си паснахме просто. Не ми пасна... Няма да... Тя е типа момичета, които обича да говори на котешки, обича да яде рози. Аз по-скоро си падам по баби. Нори, мислата ти е следната. Това момче ще му накара да ти каже 2-3 вица, през което време ти ще биеш вода и на всеки вид ще правиш. Добре. Здрасти. Това е добре по вода, май. Да, но изпуснах вода. Се преди малко. Ти? Да, като те видях и изтекаха водите. Що не го видях? Тражен сега на ме е хубаво. Добре, как ти бе? Добре, можеш ли да ми разкажеш? Кво? Няколко вица, примерно, е така. Да се посмея. Вица, какви вица да се справям? Не, дай си говорим житейски работи. Ми, просто като за начало. Вас... Хубава си, това е важно, много си хубава. Външно, искам да те опозна отвътре обаче. Ма това вице ли е, бе, човек? Не, бе, що вицове сега? За какво вицове? Ама изправи се. Не, ти мислим нещо, чакай да измисля някакъв вице. Да, изправи се малко. Ей, какво се справя? Ами, вице... Оле, не, сетих за един вице, не смеха. Да. Чакай, не съм започна да се смееш. Искам да вземеш после. Добре, слушай сега. Иди, вице, това го разправя на моите хора. Почни да се смееш, кажи. Почни да се смееш, яко. Почни да се смееш. Давай. Не, едно е простачка, не знам дали тук ще стане. Ми то ти си простак, кажи го. Ти без ти си простак, тече. Е, да. Добре, кажи ми мръснишки вице. Кажи ми мръснишки вице. А, може ли? Може, да, това е канала на Йони. Това е канала на Йони. Като почне да говори, веднага почни да се смееш. Се смееш. Това е французен. Кой? Французин. Да. Да. Немец. Е, не. Айде, бе. Добре, немец. Просто е много забавно. И японец. Разбрали кои са? Французин, немец и японец, така. Отиват да пътуват на някъде из... A few moments later. И пътуват и става някаква катастрофа, ужас, много гадно. Да го прекъсне и го пита, а ти в кой отбор си футболист? Ти в кой отбор играеш футбол? Канибали, скъде ги. А добре, ти от колко време играеш футбол? А, как му прекъсна мръсно. Просто стана интересно. Добре, в лом играе в момента. Ао, ужас. Ужас. Наистина, ясно това не е, обаче. Да не го гледа треньора. А защо не играеш в Реал, примерно? А защо не влезеш в Реал Мадрид? В Реал Мадрид? Е, чакам оферта още. Той Кристиано Роналдо е там. Малко пари им предлага. Ма той Кристиано Роналдо е там, нали? Да. Там е. Ако отида там, че дори сме, смисъл, трябва да подкрепяш на мачовете. Не, аз предпочитам Испания. Предпочитам Испания като държава просто. Не Франция. Не, на мен е любимия ми град във Франция е Лондон. На мен е по-скоро любимия ми град във Франция е Лондон. Лондон. Тя не казва, че там играеш футбол в Лондон. Без в релс. Лондон, защо не играеш футбол? Та питам, че с влак. Хорал съм с влак, преминавал съм. Играл си футбол с влак в Лондон? Да. Там машини седалки обаче те бяха малко по-разкъсани такива. Пускаха обаче във влак. Добре, сей ми е тая, кажи ми вица. А, добре. Разкажи си вица сега, де. Що се прекъсваш така? Да, бе. Не знам, прекъсвам се. Айде, да. Е, да, бе, пътува ти става катастрофа.
Ама това с влак ли? В Лондон? Да. Смятай! Почни да плачеш, защото много ти е тъжно заради катастрофата. Не продължавам. Настроях ли ти? Хамстера ми умря в катастрофа с влак. Ти знаеш ли, че хамстера ми умря в катастрофа с влак? Ти ще маструваш и ме, ако ти кажеш. Как може точно той вид да кажеш? Ти знаеш, че аз имам... Не е смешно, няма се смееш. Ти знаеш, че аз имам брат, който го наръгаха със такъв нож в Лондон. Засмей се много. Не смешно, аз плаках. А ти се смееш. Той беше наръган кръв навсякъде. Той отива до болница, едва му спасиха. А това част от вица ли? Това част от вица ли? Не, това е истинска история. Така виц. Аз не си вицове, не ти разказвам. Аз плаках, ти се смееш. Питай го да ще има брат. Що да смеш, а ти смеш? А ти имаш ли брат? Имам, да. А той хубав ли е или е като него? А, той хубав ли е? Но. Или е като тебе? Хубав е. Лъв е? Да. Това е зодията или е лъв? Ти се отбара, не ми се приема, ще си мекаме. Благодаря ти, чао. Добре, благодаря ти. Чао. И аз ти благодаря. Чао. Браво. Браво, браво. Добре ли беше? Много, много. Мен ми стана интересно, сега искам да разбера вица. Що така се смятам да го направя? Аз съм изумата на гочвата просто, защото полка казвате ми... Айде, така по-добре. Да. Според мен срещата мина... Добре. Говорим за канибали, такива работи. Яко. Трава и глупости. Дали бих излязъл с нея на среща? Пак. Да, даже мисля до вечера да излизаме. Едно екзе и после може нещо. А, с екзе не попадаш. Дали бих я поканил в нас? Да. Ма след екзето. Обаче. Първо екзе, после. Или пък може... Дюнери, биричка и така. Не, биричка не, аз в принцип съм спортист, ама след матч, примерно може. Само искам да успокоя аудиторията, че тази история с брата на Меди не е истинска. Аз знам, че не е истина, затова сме се смяли, за да не кажете после, вие сте лоши хора. Да! Ма ние сме лоши хора. То аз не знах, че не е истинска и пак се смяли. Здравей отново. Здрасти. Който носи бяло... Досвирило му се на пиано. За да танцуваш? Да. Не си искаш да направим един танц? Аз обзорът много харесвам момичета да танцуваш. Така ли? Искаш да направим един танц? Не. Що? Срамежлив съм. Не ме интересува, ще танцувам. Или танцуваме, или се тръгваш. Да си ходя ли? Ми, щом толкова си сигурен? Еми, ти ми кажеш да си ходя. Аз ти казвам, или танцуваме, или се тръгваш. И какво ще танцуваме? Добре, какво ще танцуваме? Аз не мога да танцувам нищо. Аз ще те науча. Аз ще науча. Е, мога да ме научиш не пред камери. Защо? Ми, набиваме сценична треска. Добре, айде, седни. Защо не си мога провокативно? Какво обичаш да правиш, освен да танцуваш? Само искам да попитам, защо така провокативно ме гледаш? Не гледам, просто така си, така си гледам. Провокативно? Не, такъв ми е погледа. Започни да разказваш за себе си, обаче говори някакви лъжи. Примерно, че си стриптизьорка, някакви такива неща, лъжи, само лъжи. Какво е, какъв ти беше въпроса? Какво обичаш да правиш през свободното ти време, освен да танцуваш? Като не танцуваш, примерно, какво обичаш да правиш? Танцувам, да. Топ. Реално след работа, какво ти е хобито? Стриптизьорка съм. Монахиня съм през деня, стриптизьорка вечерта. И всеки си го показва, но... Но аз през деня съм монахиня, нали? Аха, аха. Да, вечер. Да. Просто. Като се кръстиш, на коя страна? На коя страна първо трябваш, като се кръстиш? Дясно-ляво. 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 После горе и долу. И после горе и долу. Е, горе-долу. Дясно и ляво, и след това горе и долу. Аха, ясно. Да. Горе и долу. Тясно ляво. А моля ли те питам, какво ти е мнението за червените флагове? Не си падам по комунизма. Не си падам по комунизма, по принцип. Ясно. Моля ли си кажа аз моят червен флаг към теб? Да. Че се целува с Томас.
То сигурно и ти си се целувал с Томас, ама за мен не е ред. Се целувал с Томас, ама за мен не е ред. Не съм се целувал с Томас, със сигурност. С какво си по-добър от другите? С какво си по-добър от другите според тебе? С абсолютно нищо. Всеки и за него си е най-добрия. Самочувствието не е нещо лошо. Но то самочувствието не е нищо лошо. Така е, но аз си имам... Стига да е в някакви граници, естествено. Да, си имам самочувствие според мен достатъчно. Защото аз те гледам и не мога да намеря един комплимент за теб. Защото аз те гледам и не мога да намеря нито един комплимент за теб. Сега искам да чуя тебе. Искам да чуя Елеонора. Красивото име. Не се казвам Елеонора. Кажи му, че не се казваш Елеонора и си А ти каза Елеонора като... Не е вярно. Как? Елеонор. Ага, ясно. Еми, една буква, няма проблем. Благодаря ти. Но за мен е, да, е нещо много. Много страшно. Да. Е лошо. Не плачи. Не ти един черам то. Ти го намекна. Не, не, не. Казах, че ще се говорим после. Да, бягаш от думите ти. Сколват, никога не предусъдим. Това беше най-неудобното за гледане, човек. Така ли? Да. Що? Защото той много настояваше. Много кринджов. Ми, според мен срещата мина сравнително добре. Ако изключим нещата, които ми задаваше и се правеше на смешка. Разбираш се. Смешка. Да се прави на смешка. Надявам се, аз да спечеля. Мисля да й предложа брак, между другото. Още, ако спечеля, аз мисля да й предложа брак. Сега ще е Анди. Да се прави, че е познат от някъде през цялото време, той да, нали, да го разпитва откъде и той ще каже, че прави YouTube, а уй, накрая каже, не, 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 аз съм те виждал в някой гей порно. И кажи, ма ти нямаш един известен брат. И, знаеш какво даже мога да казваш, да правиш комплименти, нали, че се едно брат му е по-готин. Сеш, кажеш, примерно, абе, а брат ти какво прави? Сеш, ще питаш, ще питаш за брат. Знаеш какво мога да кажеш, а ти що дойде, а не дойде брат? Той да. Е симпатичен от тебе. Да, да, някакви е чия. Приятеля на брат е Пешо. Как се казваше на този негови приятеля? Гот Пешо. Кажи ти, не си ли приятел на Гот Пешо? Гот Пешо. Ето го черешката на тортата дойде. Да, как, наистина. Как си, Нори? Какво правиш? Супер съм. Ами, нищо. Чакам ви да се изредите. Как да минаха да срещата до сега? Добре. Добре, не звучи много добре. Ти си най-готин. Ни, по принцип ти си най-готин. Е, мерси. Не, и ти наистина си доста готин. Мисъл, не знам как си нямаш приятел, ама... Защото само някакви кринджари ме звалят. Ме само някакви кринджари ме звалят, как да си имам. Аз мога да си нямам приятел, ама ти имаш ли си фризьор? Искам да попитам дали си имаш фризьор. Имам си фризьор, но в момента не се подстригвам. Защо? Защото си пускам дълга коса. Мисъл, колко дълга не знам, то моята реално е хипер дълга, просто е къдрава и не си личи. Това не е ли демоде? А това не е ли демоде? Кое? Да си с къдрава коса. Ето, не си го избирам аз. Аз така съм се родил, кое да е моде. Абе, ти си ми познат от някъде, може друго. Ти си ми много познат от някъде, но не мога да се сетя. Дали, бе? Да. Имаш какво ли... занимаваш? Ами, по принцип съм професионален рапър. Рапър? Да. А брат ти не е ли един реално... известен ютубър? Ти не знам дали го знаеш, Денислав. А чакай, брат ти не е ли много известен ютубър? Брат ми? Да. Брат ви, брат ти. Не, аз нямам брат. Да, се отрече от мен. Не от Дени се отрече. Не, реално... Сигурен аз ли си? Да, не, сигурен съм. В смисъл, щях да знам. Ако имам някой изгубен някъде... Какво става, брат? Не знам. Изгубен? Анди! Да. Анди, ева! Сестра, брат. Не знам. Аз принципно се занимавам професионално в момента с рап. Чува се дали е влезна и в чалгата, че гледам, че е много популярно, така. Спортуваш ли нещо? А ти спортуваш ли нещо? Да, спортувам на фитнес и на бокс всеки ден. Ми не ти личи. И ще ти покажа. Кое не ми личи? Давай, покажи. Кое от двете не ми личи? Не, не, искам да ми покажеш, чакай. Колко тежиш? Оу, се пита момиче как. Не се пита момиче, но иначе 143 кг. Не се пита момиче, но иначе 178. 178? Да. Е, и ще да ги дигна тия 178. Искам ли? Еми, като те гледам, искаш, що ме каза, не? Аре, ставай, какво се правиш? Айде, айде, ставай. Гледай са. Сега ще видиш ти на кой не му личи. Айде! Познай колко съм наистина.
Да. 43. 43. Близо си. Дали съм? 47. Надолу бе, тапак. 47. Надолу бе, тапак. Да, добре. Не съм толкова. Ема ти преди малко каза, че си 147 или колко каза? Не, аз казах 178. Ама ти биполярна ли си? Моля? Биполярна ли си? Какво каза преди малко? Дали си биполярна? Играла ли си играта? Съм биполярна, ама имам разстройство. Не съм биполярна, обаче ама имам разстройство. Биполярно. И затова не ме сдържа на едно място. Ама, смисъл... Затова не мога ама на мозъка ли имаш разстройство? Кажи му, че е прост и го питай дали той лично е доволен от размера на пениса си. Ти лично доволен ли си от размера на пениса си? Принципно, аз ако трябва да съм честен, не мога да съм по-доволен. Mm-hmm. Викаш, има размера, на къде... И с размера, и с дебелината... По-лесно се пикае с малка пишка, нали? Ти си щастлив, в смисъл... Питай го дали по-лесно се пикае с малка пишка. А добре, така понеже ми е интересно, нали, от любопитство. Да. По-лесно ли се пикае с... Еми, принципно, ако... Какво? С малка. Е, не знам, няма как да знам. Ти нали каза, че тренираш бокс, я ми покажи нещо. Добре, каза ми, че тренираш бокс, я ми покажи нещо. Да ти покажа нещо, какво ти покажа, примерно? Бой в сянка искам. Да ти покажа бой в сянка, добре, окей. Оха. Добре, мисля, че научих достатъчно. Искам само малко да пробвам удари по пресата. Не, не, благодаря ти. Чакай. Че ще искаш да ме биш на първа среща. Не, благодаря. Виж, тъй. Добре, ти някой тренираш си бокс. Само това става. Не знам как да се защитавам. Добре, виждам. Окей, сега ще ти покажа нещо. Добре, застани, ей така. Ей така, застани. И виж сега. Ако ти бия, ето така. Ако ти бия, мале как ти изпука пръст, лере, ужас. Ако ти бия ляв. Кажи му, че бе, ако е по-атлетичен, като танцува. Е така, разбираш ли? Как? Е така, да, само като котка го отбиваш. Давай, отбивай. Ама по-отпусната ръката. Че бле, Гого е по-атлетичен, като танцува. Ама чакай, аз не мога, че смога. Няма ли да ти бия и обручета в пресата? Ама аз няма да ти бия и умруците в пресата. Не, всъщност искам. Да ми биеш и умруци в пресата? Да. Искаш да ми биеш и умруци в пресата? Да, искам. Добре. Айде. Дигни тениската. Айде, това ли? Айде! Карето ти е много зле, ако трябва да съм честен. Ох, те лъжа! Давай, по-силно, айде. Оф, айде сядам. Не. Дай да си седнем сега. Да си седнем, айде. Иши на един стол да седнем. Това е като за последно, ама е просто... Иши да дойдеш тук на един стол да седнем. Не. Не бих желал. Не мога да съберем, но ти голям задника. Бих пробвал, ама просто че... Голям задника и някакси. Не мисля, че се поперем. Еми, мога да сложим двата стола един до друг. Ти можеш ли да твъркваш? Я ми покажи. Значи, потвърждаваш. Добре, значи... Не ме интересува. А, даже ще е по-добре, защото аз обичам... Да гледам как твъркват, така че ако може да покажеш. Да покажа как твърквам? Да. Добре, ама ще трябва да ми оцениш твъркването и задника от 0 до 10. Добре. Добре. Добре, айде. Добре, айде. Айде. Добре, са, как? Ама... Нула. Аз съм почнал, бе! За задника говори. За задника? Да. Нула. Нула за задника? Да. Нула за задника! Не, това... Минус едно твърк, да. Минус едно? Аз дори не съм почва. Аре ти твъркви да те видим. Айде, сега. Една дама не танцува такива неприлични танци. Буквално само дамите танцуват такива неща. И Дени. Накари го пак да стане да твърква. Айде стани, Дени. Какво искаш от мене? Да твъркваш. Пак да стане. Ти нищо не показва. Добре, окей, ще твърквам, ако и ти твъркваш с мене. Нали трябва да те оценя качеството. Ако и ти твъркваш с мене, я ще твърквам. Не. Е, айде. Бъди джентълмен. Да си направим един дует. Не. Да си направим твърк батъл. Искаш ли? Не. Аре, че сега си възстановяваш чупената тазобедрена става. Затова стои. Чупената тазобедрена става. Хубаво, айде. Айде. Добре, окей. Ама кажи ми сега как се прави, какво трябва да правя? Ами не знам, аз ще се уча. Заставам и какво?
и правим така. Хоп, хоп, въртим се, въртим се, хоп. Не. Не. Ние си отиваме с нея. Ние си отиваме с нея. Айде, ела. Хоп. Чао! А, не. Еми аз оценявам срещата ми 9 от 10. Ще си махна една точка заради това, че чара ми не беше достатъчен, за да целуна момичето. Но, it is what it is. И да, като цяло, според мен маската е смаш. Много е яка. Според мен ще се получат нещата, ако трябва да сме. Че смисъл, аз съм Манди, как няма се получат нещата? Вижте ме, вижте ми гривата, вижте ми пресата. От 1 до 100 оценявам Елеонора 99. Защото не ме е целуна. Как 99, бе? Ела за целувката и ще ти дам и последната точка, айде. Браво, Анди! Браво, моето момче! Аз съм много горд от те! Анди! Браво! И след всичките тези романтични срещи, ние отново сме тук на финала на това видео, за да избереш един победител, кой ти е бил най-симпатичен. Тази купа ще отиде при него, много е ценна. Ами... Огледай ги хубаво още веднъж, имаш 10 секунди. Примерно. Така че просто избираш един, който ти е направил най-добро впечатление. Изборът е твой. Добре, готова съм. Готова ли си? Да. И 3, 2, 1. Моля се снимаме така. Извинявай, но ти ме рани. Имам рана. Направете ни една снимка. Снимам. Как се чувстваш, че спечели? Ами много добре, благодаря между другото на Елеонора за този страхотен избор. За, на кого? Елеонор, казах. Добре. Какво ти вече? Аз, да, вече. Тя си е така, веднага почва да кълне. Само една секунда. Моля ми хванеш купата, защото никой... Не хванеш мишката, брат. Скъпи приятели, благодаря, че останахте до края на това видео. Ако подобен тип видеа ви харесват, абонирайте се за канала, пратете това видео на приятели и нека това видео да направи 10 000 харесвания. Що пак не? Препоръчвам Анди на приятелки, знаете му инстаграма, знаете му YouTube канала, знаете му номера. Така че всичко е точно, защото с нощи прави кекс.